Първа победа в Штатите. Това е трета победа в Штатите. Трета победа в Штатите. Яко. I thought you would, you know, hit him with an uppercut coming out of this right. Okay. That's true, isn't it? He's not pretty anymore. Not pretty anymore. Not pretty anymore. You want to get an x-ray on that? Or? We can get one when we get back. Before you buy the game, you have to get an X-ray. Tervel, sign here, please. Mouthpiece, where's the mouthpiece? Sign right there. I don't know, you're kidding. No, I didn't think it out of here. Classic jelly's poison. Oh, you got one. Maybe I have. Yeah, I was waiting for the jab. Тервел, кажи само, една две думи за българите, моля ти се. Доволен ли си от победата? Страшна подкрепа получи. Имаше невероятна подкрепа в залата. Беше пълно от българи. Дори американци нямаше толкова. Така е. Но след като моят противник направи няколко грозни изпълнения. Много. Дори американците го си. Успя при този труден матч, при тези грозни неща, да победиш честито. Смятам, съвсем основателно смятам, че съдията се опитаме от края на един рунд с официалното преупреждение за нещо, което и той го прави. Абсолютно, 4 пъти се обърна на смисъл. Това беше, абсолютно. Това беше в контекста на домакинството. Но ти си и докара победа.